спирам до тук, защото имам вече гост в студиото и това е професор Емил Гачев от Института за изследване на климата. Здравейте, професоре. Здравейте. Поканихме ви за да коментираме новите прогнози на ООН, които позиционират Северна България като една от най-застрашената от наводнения част на страната ни. Но преди да влезем в тази тема с всичко това, което вие знаете, експертизата, която имате, ми споделихте, докато си говорихме и слушахме живата връзка на Стоян Нешев, че миналата година по същото време вие сте били в Царево. Бях в Ахтопол. Почивах в една къща, която е на самия морски бряг. Тоест гледах всичко, което се случваше от първи балкон, така да се каже. Честно казвам, аз подобна буря не бях виждал. Тоест природата валеж. Е била наистина опустошителна. Да, наистина. Наистина при едно събитие от такъв ранг няма как да няма последици. Защото тогава валежите за около 10 часа в Ахтопол бяха почти 200 литра на квадратен метър. По принцип, всеки валеж над 30 литра на квадратен метър за денонощие е рисков от наводнение, а над 100 литра е сигурно наводнение. Значи, представете си за 200. И то действително 10 часа беше... Нон-стоп валеше. Порой, просто... Винаги и то количество, с 5-6 сантиметра вода върху плочника, тя не можеше да се отече. Професор Гачев, има и нещо друго, без да влизаме в ролята вие или аз на съдници, защото не сме такива, но действително са имало подавани сигнали през годините за такива проблемни участъци и така нататък и така нататък. Излизаме от този конкретен случай и поглеждаме глобално в нашата държава как се действа при такива ситуации, къде е превенцията, доколко добре се справяме с това или след дъжка чулка е положението. Ами, знаете ли... Прощавайте за израза. Да, сега първо, този тип мерки, това не е нещо, което можеш да направиш вчера за днеска или днеска за утре. Това са неща, които се градат с години и които, като се започнат, трябва с една приемственост да се водят през всичките управления, които се сменят, смисълта, че това е за хората и се правят години наред. Колко служебни кабинета сменихме, не знам каква приемственост е имало. И не само служебни кабинети, изобщо тази нестабилност на правителство и изпълнителна власт. Значи, според мен, основните проблеми идват при нас от управлението. Оттам идват. Иначе то се знае какво трябва да се прави. Това не е нещо, което ние трябва да измислим. Има ги нещата разписани на документи. Няколко стратегии са приети в България. И за адаптация към климатични промени, и за борба с наводнения, за управление на водните ресурси. Да не попитам по-грубо и какво точно, това, като са приети тези стратегии. Точно това е проблема. Проблема е в изпълнението на тези неща. И много голям проблем, няколко са проблемите. Единият е координацията между институциите. Много съществен проблем е липсата на ясна отговорност по въпроса за това. Говорите за министерства или изобщо за институции? МОСВ, МРРБ, вече другите институции? Говоря за всичките нива в държавата, не само за тези големите институции. Нещата тръгват от отделното населено място, отделното кметство и вече върват нагоре по институциите. Нали, липсата на координация и на свършена работа. Ето, примера с сигналите за тези съоръжения, които не са отразени. Сега може да се извадят 10 15, сигурно 20 довода, преди които не са отразени. Ми нямало пари сега в бюджета, ама имало други изварени неща, трябва да отидат някъде. Ще се извадят 20 причини за това нещо, но в крайна сметка резултатът е един. Стана наводнението, мостовете паднаха. Но сега има и друго нещо, че всъщност, когато ние се вглеждаме в нещата, ние винаги виждаме там, където работата не е свършена. Докато когато някой си върши работата и там не стане наводнение, ние трудно ще видим това нещо. Така че от тази гледна точка, даже аз мисля, че в телевизията е добре да се отделя внимание и на добрите практики в това отношение. Нали, за да не се окаже, че всъщност ние само търсим кусури. Разбира се, наша задача е да посочваме недостатъците, да алармираме. И защото всяка една взета мярка може да спести нечия трагедия. Какво следва да бъде предприето като действие, понеже плавно влязохме в темата, с оглед тази прогноза на ООН? Северна България е най-застрашена от наводнения, като част от страната ни, от нашата територия. Ами, знаете ли, тази прогноза всъщност се базира де-факто на климатичните модели, които са направени. И всъщност тези модели дават
едно засушава, едно такова по-голямо засушаване в Южна България и затова прогнозата излиза така, защото всъщност засушаването на климата, което очакваме в бъдеще, то ще е по-малко в Северна България. И при по-голямата интензивност на събитията, там е и по-голям риска. Обаче това не означава, защото тук имаме две неща. Имаме брой на събития, имаме и интензивност на самото събитие. Тоест, може да са малко наводненията в Южна България, но да са достатъчно силни, за да причинят щети. Да. Тоест, това не бива да ни успокоява, че там прогнозата е по-добра, например. Нали, като цяло може да приеме, че прогнозата е за увеличаване на честотата на екстремните събития, в това число и на наводненията, и това може да го приеме за цялата страна, независимо от това, че, да кажем, на картата на IPCC, Северна България свети по-вчервено, отколкото Южна, примерно. Действия конкретни можем ли да начертаем в далечна перспектива с какво трябва да се вземат властите? И местни, и национални, да, и централни. Значи, аз пак ще кажа, нещата са отдавна разписани. Въпросът е, че конкретните действия трябва да върват поетапно и трябва да бъдат от сега. Ето, даваме пример с състоянието на горите. Значи, много от силните наводнения у нас последните години са много силно подпомогнати от това, че гората е компрометирана. А гората е основното нещо, което спирачка. По склона, основната спирачка, тя не само, че спира наводнението, но тя поема по някакъв начин. Тя поема и облегчава и сушата след това. Нали? Но една гора, за да я създадеш, те са нужни десетилетия. Значи, първо ни е нужно да опазим това, което имаме. И второ да засаждаме, може би. Да създадем допълнително, но това не бива да ни спира, защото в крайна сметка нали разсъждаваме за след 20, след 30 години в един затоплен свят, в който явленията са още по-екстремни, на нас тая гора ще ни е нужна. Ние трябва да мислим от сега и за мен това е големия проблем. Тези стратегии за защита от подобен вид явления, за опазване на водните ресурси, те трябва да минават през всички управления, като едни такива линии през всички управления и всеки да се придържа към тях. Благодаря ви за този разговор, професор Гачев. Ще ви очаквам пак в нашото студио. Благодаря и аз. И ще разчитаме на вашата експертиза, така да алармираме и да даваме насока, ако изобщо някой има намерение да се вслуша във вас, експертите, не в нас. Нас никой не се вслушва, журналистите, но поне във вас да се вслуша. Някой, понеже ние ви каним и наистина получаваме от вас отговори на ключови въпроси. И аз се надявам на това, защото в крайна сметка и ние работим за тая страна и всъщност това е нашия труд. Така е. Професор Емил Гачев от Института за изследване на климата. Сега, от тази тема, абсолютно не леко в страни, може би, от гледна точка на това, че ще гледаме към прогнозата за времето, но